И така, здравейте! В Германия се намираме. По 1 евро имаше в Кауфланд карфиол, 1 евро. Моркови, 80 цента зеле. Ето е кофата. Имаше и брукселско зеле, което го сложихме вътре. В момента съм го отделил, за да си го сготвя. Просто ще го съхраня в трошия, в саламурата, на балкона. Това ще го оставя като трошия. Има целина, моркови и карфиол. И това е в един бидон от сол. От някой ресторант може да си намерите. Ето. Не от сол. Ру. И както и да е, кофата е от кухня, зимата, с хранителен продукт е, така че няма проблем да я използвате. И ето трошията, може да видите, чуйте само как работи. Хрупа. Идеална.